Телевизия Европа, Свободна зона. Сега ще ви срещна с хора, които изобщо не сте виждали. Ще ги видите за първи път. Имам предвид в метафоричния смисъл на думата, в нова роля. Сложете си очилата, или как се казваше това, господин Михайлов, много добре ви стои, придава един необичаен, задълбочен вид и смисъл, леко накривено трябва да бъде. Теодор Михайлов в нова роля. Представете си го като средновековен учен, който седи и се мъчи на светлината на свещи в библиотеките и чете разкрития и изследвания за произхода на света и на човека. Теодор Михайлов, първи коридор. Иво Беров, който специализира финансова гинекология. Някой път ще ви обясня какво означава това. Финансов гинеколог и научен изследовател, с които сега ще си говорим за карабонар. Да започнем от карабонар, където социалистите крадат плочки, и където много ефектно Иво Беров може да разкаже как държавниците биха ходили на работа там, където социалистите са изкрали всички павета и плочки от улиците. Кажи добро от... Ама нали няма да ме прекъснеш между добро и утро? Добро утро на всички! Добро утро на Георги Коритаров, първо на Теодор Михайлов, на Георги Коритаров. А защо не предположите, уважаеми господин Георги Коритаров, че те са взели тези плочки с революционна цел, пример? Знае се за какво са използвали паветата още от времето на Парижката революция. Това може да е оръжие срещу олигархията, примерно, или срещу статуквото. Жоро Павето, който през 69-та година с паве извършваше индивидуален тероризъм по софийските улици. Той е индивидуалист, той не е болшевик. Той е аматьор. Това е неговото, е отделен случай. Тук имаме борба срещу статуквото. Това е съвсем отделно нещо. ГЕРБ олицетворява статуквото на плочките и на паветата, а БСП се бори срещу статуквото на ГЕРБ, олицетворявано от павета. Следователно ГЕРБ са павета. Това ли искате да внушите? Не искам това да внуша. Аз направих кратък преглед на смисъла на павето в човешката история от една страна, но има павето придоби нов смисъл по време на ремонтите, които се правиха в София и на ремонтите на тези ремонти. В историята тези, които били пристрастени към крадене и употреба на павета, постепенно били наречени павияни. Нали така? Защо крадене, а не освояване на павета? Освояване на павета, се казва. Следователно, павияните от социалистическата партия, защото те освояват павета, искат да предизвикат павиянска революция. Вижте колко интересно. Днес е ден за невероятни прозрения. 8 март 2019 година. Ако няма да си държите на носа тези прекрасни увеличителки, ми дайте да си поиграя малко аз с тях. Много добре ще ми се отрази. Това е мъдростта на вековете. Това ще създава впечатлението, че човека е чел, което в случая отговаря на истината, и ако вие ги наделите, ще създаде впечатлението, че вие сте чели, което не съм сигурен, че точно отговаря на истината, защото аз съм убеден, че примерно вие не сте прочели предложението на Макрон в оригинал. Примерно. Аз да кажа за паветите и за плочките. Социалистите така почват. Те първо крадат павета и плочки, след това отиват да крадат кашкавал в мандрите и след това взимат властта. И след това открадват властта. Взимат властта, да. Така ще стане. То така се почва. То се почва от някъде. И то преди
Един Господ знае колко трябва да ги смятам. През 23-та година поета е казал Мъглиш. Значи почнали са от Мъглиш. Сега почват от Карабонар. Виждате ли? Има революционен ентусиазъм. Аз искам да възразя срещу този термин крадене. Казва се освояване. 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 Овладяване, всъщност. Овладяване, което е малко по-различно. Вие ме върнахте към един спомен. Имало е период в моя живот, когато аз бях плочкаджия, занимавахме се с строителни облицовки, лепехме плочки. Тогава всички освояваха плочки според своите възможности. А, всеки му според възможности. Точно така, значи обикновения плочкаджия или аджамията, примерно като мен, можеше да освои една-две плочки на ден, защото си ги слага някъде в чантата. Майстор освояваше плочки веднъж седмично, като идваше с москвича и товареше в москвича си, да кажем, колкото се побере плочки в багажника, докато висшите партийни представители направо присвояваха вече оплочкостената стена. Така че плочките и паветата са... Оказва се, че павето и плочката има особена стойност в нашата политическа история. И то революционна. Ето това исках да кажа. Защо изпадаха плочките? Знаете ли вие защо изпадаха плочките на оня паметник, който имаше някакво своеобразно наименование? Никой не знае, аз знам. Седмокрилия петобозайник. Да. Когато плочкаджиите лепят плочките, отзад трябва да сложат цимент. Как така? Така налива се, слага се плочката и се налива цимент. Отзад? Отзад, именно. Обаче никой не налива достатъчно цимент, поради простата причина, че да не се пъне чак толкова. И второ, ако може да не да открадне, а да усвои цимент. Имаше и нещо друго. Минава комисия, за да провери дали е сложена, това е за качествен контрол, дали е сложен цимент зад плочката. Но тази комисия се състои от хора с много големи шкембета, много тежки хора с достоинство. Те не могат да се наведат, нито по-нагоре да се изкачат и те чукат върху плочката, но само на равнището на своя ръст. Така че на равнището на човешкия ръст, там където чука комисията, винаги има цимент. Долу нямат цимент, горе нямат цимент и когато се залепят такива плочки, те несъмнено падат след 3-4 години. Това са особености. Умно бе, това са особености бе, да слагаш цимент там където чука. Точно така. А кой ще се изкачи горе, дето почнаха да падат плочките на... Кой ще се изкачи? Никой няма се изкачи. Той долу няма да сложи. Кой ще се наведе? Ти може ли да бъдеш сигурен, че като се наведеш, няма да те сполети стихия? Абсолютно. От към гърба. Именно зато аз като видях паметника, неговата височина и дълбина, си казах, това след 3-4 години ще почна лека по лека да пада, да пада и да пада. Естествено, всеки плочкаджия знае, че това ще почне да пада. Защото знае как се прави проверка. Точно на плочка. Точно така. И защото е слагал съм плочки и знае как се слагат плочки. Това е. Бъде, като знаеш как се слагат плочки, откъде знаеш какво е казал Макрон в оригинал? Може ли един човек, който слага плочки едновременно с това да знае и какво говори Макрон при това в оригинал? Какво пляскаш, бе? Това е клипчето, да, това съм аз в началото. Имам така същите таланти като този човек, но не съм чак толкова известен като него. Тук съм направил за пръв път. Това да не е Макрон като малък, преди да срещне... Това е клипче с лайфстайл. Лайфстайл, как се произнасяш? Начин на живот. Любопитно е. Как беше на френски? Мобдови, обаче, защо на френски? Проверявам дали наистина мога да прочетеш Макрон в оригинал. Момент. Макрон в оригинал. Чети, гладко. Le modèle européen repose sur la liberté de l'homme, la diversité des opinions, la création, notre liberté première est la liberté démocratique, celle de choisir nos gouvernements là où chacun où chaque scrutin de puissance étrangère cherche à peser sur nos votes.
Да. Колко пъти си се упражнявал да го прочетеш това без, без грешка, бе, гладко. Ай сега значи, го кажи с твои думи. Това ми отне около 1-2 минути. Сега ще продължа по-нататък с нещо много важно. В този дух на независимост ние трябва да забраним финансирането на европейски политически партии от чужди сили. Е, от какви чужди сили? Е, айде да ме на листа анализатор. Айде кажете от кои чужди сили. Африканския съюз няма право да финансира партии от Европейския съюз. И австралийския също. Точно така, точно така, защото партията не на, на Люпен беше финансирана. От кой съюз беше? Африкански. От Африканския съюз, да. Да не намекнете нещо за Съветския съюз. Ако трябва да бъдем честни, кой ще го слуша този Макрон, бе? Не бе, само... как ще спрат финансирането от братска Русия, бе? Точно, точно това. Това е едно от изказването, от предложението на Макрон, които събудиха много силен, не знам дали справедлив или не, гняв в така наречените националистически партии или в истинските националистически партии. Просто изпаднаха в бяс. Започнаха да говорят за неолиберален фашизъм. Наскоро ще чуете този термин. Откъде? От кого? Ами, ще запази това в тайна, мога да ви кажа точното име. Защото... име? Да, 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 един човек вече го употреби. Неолиберален фашизъм, точно... Българин. Българин, точно възмутен от предложенията на Макрон. И предполагам, най-вече от тези негови, от това негово простичко изречение. Кой той да не се казва, с Вали му започва първото име? Не е съзва. Значи не е воденица. Не е воденица. Той ще се появи, ще се появява много често по телевизорите, много ще говори. Политик и ще, да, и ще, той е политик и ще заклеймява джендърството, макар че тук ще цитирам вече човека с доста сложното име Чубор. Тюрборн Ягуан. Аз говорих за Тюрборн Ягуан. Той е генералният секретар на Съвета на Европа. Който каза за, за мислещите хора поне нещо изключително обидно за България. За тези, които имат чувствителност, а то е следното. В някой случай, като този с България, ратификацията бе блокирана поради безпокойства и погрешно разбиране на термина джендър. Това значи, че... дума за... Истанбулската конвенция, това значи, че българите са безпросветни неграмотници в очите на, да, на това Съвета го казва, на Европа. А безпокойство е стар психологически термин. Anxiety или anxiety, което значи, да, без, значи психологически особености, които граничат с някакъв вид болезненост. И затова това изказване е обидно. Аз не знам дали е справедливо. Мисля, че по-скоро е справедливо, защото не може при това обсъждане за Европейски парламент и при изборите за, за Европейски парламент, нещо, което казах и миналия път, да останем на толкова ниско и на толкова долно равнище. Не. Какво искаш, бе? Вместо да защитават права на жените и вместо те да защитават Истанбулската конвенция, социалистите се обявяват срещу Истанбулската конвенция и крадат плочки и павета. Какво да направим сега? Разбира се, и изнасилиха Конституционния съд, който да тълкува, че конвенцията противоречава на Конституцията. И сега и какво ще като, правим? И след като 2-3 години България отваряше и затваряше глави, за да приведе нашето законодателство в съответствие с европейското, да, то излезе, че то накрая не е в съответствие. И защото... то в сферата на човешки права. Да. Между другото, искам да изкажа, понеже започваме да говорим до някаква степен за европейските избори, своето дълбоко удовлетворение от това, че миналия път вие не помните, може би. Не. Не помня. Отдавна сте забравили. Изказах неудоволствие от обстоятелството, че дискусията за Европейски парламент е на толкова ниско равнище. Няма нужда да ме снимаш. А той мене ме снима.
Не, той не, си не, направи не, селфи не, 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 с мен. Значи, тогава казах какви са истинските проблеми на Европейския съюз и с какво трябва да се занимават европейските депутати, когато предлагат своите програми на широките простонародни маси. И това беше европейската съдебна система, енергийната политика, банковата политика на Европа, данъчната политика, миграционната политика, европейските въоръжени сили, системата за сигурност и външната политика. И това има широк международен отзвук, защото още същата седмица, следвайки моите съвети, буквално или не, знаейки съзнателно или не, Макрон направи това. Той повдигна дебата за Европа, обсъждането за Европа на такова равнище, че може само човек да се възхищава. Защото това, което направи Макрон, според мен лично е най-силното нещо, правено в Европейския съюз след самото му създаване. Сега, тук трябва да изразиш своята безпределна благодарност лично към мен и към предаването Свободна зона, което се следи под лупа. Не всеки път Макрон може, но Бриджит всяка сутрин го следи и му брифира и какво основно е казано. И оттам той се е запознал с вашите стратегически тези и благодарение на това се случи обращението. Прав ли съм? Да, изразявам дълбоката си благодарност към лично към вас, към предаването, към Бриджит, няма да кажа към целия китайски народ, защото ще стане. Китайците много скоро, тъй като и те като видят как Макрон гледа, и Си Цзинпин ще почне да гледа. Но вижте какво, действително това, което казах, поне три четвърти от повдигнатите от мен там, и разбира се, в никакъв случай не си въобразявам, че Макрон от тук е взел нещата. Откъде другаде? Всеки си има своя... Всеки разумен човек, който разсъждава, мисли и се опитва да прецени кое е добро за него, лично, за отечеството му и за Европа, мисли върху тези проблеми. Къде би мислят разбира... тук? Мислят ли, има ли реакция? Някой тук казали, Макрон и ти, ели квос? Точно това е странното. Искам да прочета още нещо. Не знам дали го искате в оригинал да ви го прочета или направо на български. Ето на български. Направо, да. В Европа, където е създадена социалната сигурност, трябва да бъде въведено за всеки работник от изток на запад и от север на юг един социален щит, който му гарантира същото заплащане, еднакво заплащане и за еднакъв труд. Всеки месец, а не еднакво... да работиш един месец и след 4 месеца да ти платят заплатата. Еднакво заплащане за еднакъв труд и една обща минимална заплата за цяла Европа, съобразена с всяка страна и която ще се обсъжда всяка година. Идеалист. Сега. Е, какво сега? Гледай ти там, гледай. Кво пише? Кво значи? Това е тълкува и кво е това? Ще говорим против правителството. Не, исках да похваля Бойко Борисов, най-после той направи нещо хубаво. Направи, да, и най-вече стои новини.